назад имам оръжие и знам как да го използвам. Къш, ели къш. Що съскам като змия? Нямам си на представа какво е правила с него и не искам и да разбирам. Ще го изхвърляме и тук в тази дупка. Аре вече писа, бе. А така. Сега, твои рете. Айде. Сега ще се изнерва и... Аре, бе. Сега ще се изнерва и да го направя. Аре, бе. Ти пък напред за слава. Сега да изправим, да мога да плашим гранушка. Че какво? Къде замина? Не. Кой го направи? Някой ми прави магии. Ти ли беше? Ти ли беше? Сега ще се обора и ще обърна. Тя само аз падна. Сега ще играя хоро.